Валентино, опасен си. Севан Дейса, къде е Севан Дейса? Дрона! Значи той е по мъжкото трасе, тук трака на протата. Ето е. Майка Цибал. Давай, бате, Георги! Щипни го, дай, бай, букука! Мотоморга, България! Кара ми трасето от прото! Няма бате Георги при него! Давай, бочи ти като мотоморгата! Дрона, дрона! Ето е! Най-големия момка, кажи го! Дръж. Много на парзаля.